Спри се, че ти достатъчно се натренира. Направо срам ме хвана от мен. Аз дали мога да направя толкова много кофички. Впрочем, ако се чуете къде се намирам, в момента се намирам на място, където се правят кофички. В едно училище сме, виждате, има деца около нас. Просто място съвсем нормално място, обаче интересното е, че Explosive Force Crew днес ще ни обяснят как може да се тренирате и да си изкарвате готино на някакви лостове. Не задължително сте във фитнеса или да сте на компютъра, нали така? Представи се как се кажеш? Точно така, аз съм Ники Тачев, много ми е приятно, Иво, че още си тук и за това, че пое тази инициатива да дойдеш и да поговорим за уличната култура. Всъщност, стрит фитнесът, това е международното название на спортът със собствено тегло. Изключително популярен е в Америка и в Русия. Събират се около 50-60 човека, правят изключително здрави тренировки, много голямо шоу за всички. Организират всякакви състезания, с което така много хора се надъхват, мотивират се да тренират. Идеята е, че се тренира навън и оттам, нали, произлиза това. Да, наименование уличния фитнес. Значи за всички, които сега в момента си включат и гледат, примерно и се чуят за какво става въпрос, става дума за стрит фитнес. Днес ще ви покажем група упражнения на хора, които се кефат, които са излезени с една инициатива. Движението е Explosive Force Crew. Аз ти предлагам да скачиш много нещо да направиш, примерно да почнеш да тренираш. Аз ще извикам другите момчета, докато ти го правиш. Моят оператор ще продължи да те снима. Знам, че сте още хора, така че стой. Давай. Докато той прави тези така готини упражнения, които малко трудно бих направил и аз. Аз съм вече с другите момчета отстрани, от Explosive Force Crew. Представете се, момчета. Аз съм Тони. Юли. Криско. Как сте се събрали, примерно вие? Какво ви събра по вас? Ние събрахме се по интернет и общо взето се разбираме добре, но какво да ви кажа, Ти знаеш, че се запознал с него от интернет? по интернет. Ние се познаваме от малки и заедно се запалихме по това. А ти как се запозна? Аз специално по интернет групата Explosive Force Crew, в която е в Facebook. Инициаторът на самата група, кой е на цялото това движение? Кой е основател? Ти си? И той. И ти? И аз, да. Добре. Искам да ви питам вас, вие сигурно сте гледали, защото и аз съм гледал в YouTube разни линкове. Там има доста американци, които показват някакви тренировки върху знакове, върху кабинки, какво ли не. Всъщност аз точно по този начин започнах да тренирам, гледах... Всъщност повечето движения, които изпълнявам, съм ги гледал в клиповете на един чернокош, Hannibal for King, който той е изключително популярен в YouTube и всъщност най-известният в този тип тренировка. Има свой специфичен стил на изпълнение и аз всъщност това търся в моите тренировки и свой личен стил. Добре, ти от кога почна да тренираш за първи път? Аз от преди 2 години и половина почнах в училището, заредих се така, покрай други хора, които тренираха така, правяха, нали, като него упражнения, кофички, други набирания и с течение на времето то става навик и не може без него. Добре, а ти кога почна? Преди около 2 години покрай него. Той... да. Той... И аз от 2 години, но усърдно тренирам от 3 месеца, като и аз почнах да гледам из интернет клипчета, да се старая да правя номера и трикове. Добре, момчета, всеки вижда сега в момента, че сме в някакво училище. Впрочем, притеснява ли ви това, че сте около някакви деца, хората ви гледат, сигурно ви сочат, защото това не са нормалните тренировки, кофичка или нещо друго. Вие правите наистина някакви по-странни набирания, упражнения и всякакви други неща. По никакъв начин не ни притеснява. Какво ви е нужно? Кажи, какво ти е нужно за стрит фитнес? Ами най-нужно, всъщност това, което ти трябва е най-вече и то в почти всяко начинание е мотивация. Много важно защо го правиш. Аз лично тренирам с желание да си поддържам формата, да се запознавам с много интересни хора, да обменяме някакъв опит и най-вече за удоволствие. For fun. Yes. Добре, а все пак трябва ви е нужно и някакъв вид лост или нещо друго, нали така? Да, задължително трябва да има лост, иначе няма да стане. Дори да не е лост, ние ще си намерим, дали ще бъде тръби или нещо друго. Примерно си оставен на село. И на село имаш, какво имаш? Нямаш нищо. Какво ще правиш там? Ще тренираш пак по някакъв начин? Лицеви опори на дърво некой може да се набираме и това е. Между 2 стола кофички. Веднага обаче? Винаги се измисли. Може да се измисли. Значи мога да кажа, че вие сте доста креативни в тази идея също, с външните тренировки, които стават. А за хората, които са в фитнеса, какво ви разграничава от тези хора, които са в фитнеса и вие, които сте навън, смисъл, нещо ви разграничава, де факто? Както при всеки спорт, натоварването е различно. Аз по никакъв начин не омаловажавам фитнеса и въобще момчета, които се занимават с този спорт, той е много хубав. Разликата е, че тук се натоварваме със собственото си тегло, което по някакъв начин
всъщност развиваме повече релеф, отколкото маса, но за тези, които искат да развият повече мускулна маса, има си специални тежести за крака, жилетки с тежести, но това е за по-напредналите. Смятам, че има доста повече движение като цяло, ставаш по-пластичен. Напрягаш се повече, така ли? Напрягаш се със собствените килограми и смятам, че това не ти натоварва толкова много костите и ставите за напред, но като всяко полезно нещо, което правим, трябва да е с мярка. По колко може да тренираш? Всеки ден ли тренирате? Как тренирате? Какво? Чай да питам него. Ти? Значи хубаво е през ден да се тренира, защото мускула трябва да расте и трябва да почива. Той ако тренираш всеки ден, той не може да расте и просто... Но има хора, които тренират. Аз примерно тренирам всеки ден, не ми пречи, но вече се зависи пред човек. Добре, ти как намираш себе си от преди 2 години и сега вече, след като го тренираш това нещо? Доста по-еластичен и с доста повече сила в мускулите. А ти? След всяка тренировка се чувстваш много по-добре и мисля, че колкото повече тренираш, толкова по-добър ставаш. Да, това е много хубаво с тренировките, защото и аз съм качил нещо. Кажи и ти, да? Всъщност, хубаво е да стреня през ден, но за тези, които тренират всеки ден, искам да кажа да не се претоварват, защото умората вреди на експлозивната сила, която ви е нужна за изпълняването на голяма част от по-сложните упражнения. Yeah! What? What? Check this out, right? Yeah! Look, John, the motherfucking Eastside boy. What? The King's the Crunk. What? I got you with some new shit. Yeah! Now just tell me we don't win platinum and shit. I mean, we don't change, nigga. What? We the motherfucking King. Yeah! And we gonna always get this motherfucking crutch. Now let's talk about some more niggas. Let's go. All up in the club and them niggas wanna move. When you step up to their face, what they gon' do? Shit. If you fall up in the club and them hoes start acting new. When you step up to them hoes, what they gon' do? Shit. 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 Fuck nigga, what's up? Hell no, you ain't gon' fuck all that shit out your mouth. Go get your breath up. Fuck nigga, what's up? Hell no, you ain't gon' fuck all that shit out your mouth. Go get your breath up. You don't came in your club with your motherfucking clique. We don't give a fuck. Hold out, pussy like bitches. You don't came in your club with your motherfucking clique. We don't give a fuck. Hold out, pussy like bitches. It's some east side niggas and they deep in this bitch. And they step their hand, nigga, let me talking that shit. It's the west side niggas and they deep in this bitch. And they step their hand, nigga, let me talking that shit. It's some north side niggas and they deep in this bitch. And they step their hand, nigga, let me talking that shit. It's some south side niggas and they deep in this bitch. And they step their hand, nigga, let me talking that shit. If you fall up in the club and them niggas wanna move. When you step up to their face, what they gon' do? Shit. If you fall up in the club and В момента гледате още едни тренировки, двамата, един вид се надбягват на лоста, така го разбирам. Какво се тренира в момента? Смисълто... Това движение се нарича силово. Комплексно упражнение стяга всички мускули. Така? Има различни видове захвати за това упражнение. Това е най-използвания вариант, който е почти най-лесен. Има и други захвати, които се натоварва повече мускулите и е по-трудно. Значи това да ви беше един захват. Може да покажеш някакъв друг захват също, който може да е интересен в момента. Всеки един да покаже по едно упражнение. Вие. Това искам да кажа, че всъщност е по-комплексно упражнение за горната част на тялото. Натоварваш се въобще почти всяка мускулна група. Добре, а има ли значение колко години си едва ли не да го правиш това нещо? Всъщност няма значение, важното как тренираш. Хубаво е, ако има някой, който да ти покаже, да те надъхва с това, което прави. Тоест, значи, вие сте се събрали точно с тази цел да се надъхвате един друг и да може да правите упражненията правилно. Въобще като цяло средата ни е такава, че всички сме приятелски настроени и има всякакви хора тук, познати и непознати, завързваме някакво приятелство по някакъв начин, доколкото е възможно и обменяме опит един с друг, всеки гледа другия какво прави и така напредваме много по-бързо. Добре, живеем в доста комерциално време, би трябвало да се съгласите абсолютно всички, предполагам. В YouTube или аз не знам, в интернет как могат да ви намерят хората и да споделят с вас разни тяхни клипчета, които са правили, в които в момента казват, аз мога да правя такова нещо. В VBOX 7 сме качвали клипове, тук даже направихме едно събиране миналото лято, да, всъщност не само едно.
Там също като напишете уличен фитнес И излиза. или ТЧВ или Тачев, ще ви излезат такива клипове. Добре. А извън София, някъде по София, друга, имате ли още ваши последователи? Имаме, да. Значи в групата Facebook, дето е, тя пак е на Ники. Просто достатъчно пишат Street Fitness България, BG е точно и то ще излезе на групата и вече там могат да се свържат с нас и ако искат ще провеждаме тренировки. Затова не се изисква пари, нали така? Също Само да, желание. това е също плюса, което е безплатно. Искам също да кажа на всички зрители на The Voice, тези, които имаме група в Facebook, Street Fitness in BG, за всички тези, които не са се присъединили, вътре има изключително клипове, изключително дискусии на всякакви теми, свързани с уличната тренировка, много компетентни момчета, които на драго сърце биха ви обърнали внимание и биха ви дали някакви съвети в тази насока, какво, защо, как и така нататък. Добре, аз очаквам да ми дадат някакъв съвет, защото съм качил покрай Диди. Диди прави много хубави баници и много хубави неща. Диди, в момента гледаш, но трябва да спреме с тази храна. Трябва малко я започна да тренирам, да се въртя като нинджа, както се казва горе на тези лостове. Сега ви оставам. Това бяха Explosive Force Crew, хората, които тренират навън уличният фитнес в България.